Най-забавните нови и альтернативни методи за къмпингуване през летните месеци е на палатка, но не къде да е, а във въздуха. Какво точно представляват тези въздушни подслони и какво усещането да спиш като паяк във въздуха, ще разберем заедно днес. Слава богу, че нямам страх от високо. На юг от италианските Алпи в местността Монферато се разполага въздушният палатков лагер на приятелите Матео и Франческо, които преди 2 години решават да осъществят мечтата си за един различен и нестандартен къмпинг. Така създават свой алтернативен парк, на чиято територия сред дърветата са разпънати въздушни палатки, отворени за всеки приключенец, купнещ за малко по-екстремни усещания. Allora, per quanto riguarda la tenda, tendenzialmente abbiamo... Преживяването да прекараш нощта във въздуха представлява интерес основно за младите хора, които обичат природата и харесват къмпингуването. Хора, които искат да се приближат максимално до природата по малко по-нестандартен начин в сравнение с класическите палатки. Този вид бивакуване абсолютно ти дава възможността да прекараш нощта удобно. Въпреки че не усещаш тревата и земята под краката си, усещането е подобно на това да спиш в хамак, а едно от предимствата е гледката, която имаш на другата сутрин. Когато отвориш очи, първото нещо, което виждаш, са небето и облаците през призмата на дърветата и се чувстваш въздушен. И като чуеш песента на птичките наоколо... Да, със сигурност и звуците на природата около теб допълват усещането. Палатката е разпъната на около 2 метра височина. Но когато хората се качат вътре от теглото, палатката все провисва и височината става около 1,50 м, но е напълно безопасно. До сега не се е случило никой да падне. Палатките винаги се разпъват между 3 дървета, наблизо има и прекаран ток, така че ако ти падне батерията на телефона или имаш нужда да си заредиш нещо, може да го направиш, а самия капацитет на всяка палатка е 3 души. За хората, които все пак обаче търсят повече удобства, в близост до палатките Матео и Франческо са построили и еко къща на дърво, отново в стила на въздушния къмпинг. Издигната е на височина 2 метра върху дървени летви и обгръща черешовото дърво, което расте наблизо, така че да бъде в синхрон с растението и да не пречи на растежа му. Черешовото дървче е душата на къщата. То е на около 20 години. Идеята ми беше да издигна къщата така, че хем да бъде част от дървото, хем да не му вреди. И когато влезеш или излезеш на въздушната и да се чувстваш сред клоните на дървото, сякаш те обгръщат. Като къщичките за птици, но за хората. Все пак обаче, най-голямото предизвикателство за посетителите си остават въздушните палатки, които ти дават абсолютното усещане за левитация сред клоните на дърветата. Самата палатка се отваря в средата, от тук, където е разположена стълбичката. Гостите се изкачват и се вмъкват един по един в нея. Подслонът е така конструиран, че е разделен на 3 части, така че всеки един от 3 души, които са решили да спят вътре, да има своето собствено пространство. А шевовете по средата образуват формата на хамак, в който можеш да полегнеш. Всеки може да реши на къде да е насочена главата му и на практика нещата се разпределят така. Един човек ляга в тази част отпред, един от тази страна и един човек от външната страна отдясно. А ако е само един човек? Ако е само един човек, като в твоя случай, може да реши къде да спи. Баланса си се запазва без проблем. Останалото пространство е свободно за багажа и раниците. Тук има и закачалки, така че има възможност стълбичката да се прибере и да се провесят обувки, фенери, каквото си решиш. Спецификата на тази палатка е именно в това, че освен ти да си висиш във въздуха, можеш да си провесиш всичко и вътре и отвън. Защото е така устроено, че и хората и предметите да висят във въздуха. Като влезеш, ще видиш. Както знаете, като един истински приключенец няма как да не се възползвам от възможността да спя във въздуха, така че слагам си чувалчето на рамо и влизам в палатката. Само дето не е лошо някой да ми каже и как се влиза точно. Много е симпатично. Точно се едно, че си в хамак. Е белисимо. Сега ще се затворим, за да бъдем сигурни, че няма да влязат насекоми. И вече можеш да се разположиш спокойно вътре. Да, много ми харесва, защото виждаме небето през тавана. Гледката е много хубава. Нали? Ето виж, можеш да полегнеш така или пък да се завъртиш в централната част, ако искаш да ти бъде по-стабилно под гърба. Точно като детска играеш. Вати бамбини пациско, е. Да, всъщност децата полудяват от радост тук. Обикновено влизат по 4-5 и за тях е голямо щастие. Сега бих казал, че имаш всичко необходимо за през нощта, така че аз излизам и те оставям. Така, сега да си разпълна чувалчето. И лягам да спя. Изплъзнах се. Честно да ви кажа, чувствам се като в пашкул и не знам дали от вятъра, който полушва от време на време или може би от превъзбуда, но ми е трудно да заспя. Затова може би ще трябва да си отворя една бира, пък току виж
Може би по-лесно ще успея да прекарам нощта така. Добро утро, чувствам се свежа като краставичка. Да отворим прозореца сега. Гледайте каква хубава гледка си имам. Е, безспорно, това беше една от най-екстремните нощи в живота ми, но е усещане, което определено си заслужава да се преживее. И честно да ви кажа, дори си мисля да си провеся една такава палатка в хола на тавана, за да спи от тук нататък по-добре всяка нощ. Чао от мен за сега, а вие не дейте да правите това у дома си по-добре. Точно така, не го правете у дома си, но пък елате с нас и утре точно в 9:30 ще ви чакам тук на кафе и коктейли.